Господин Найденов, давахте шанс на доста така резервни футболисти, на юношески играчи в този двобой срещу Пиен Разлог. Как видяхте по-скоро тяхното представяне? Сега за резултата няма смисъл да говорим. Има смисъл. Като цяло нашия отбор върви надолу и успех. И общо взето се молим да свърши по-бързо с първенството. Това, което обременяваше по-опитните футболисти, се отразява на всички. Така и имах някакви очаквания, че по-малките така ще са по-агресивни. Те не стояха зле, предусловно през първата част, но след гол вече рухнаха и те. Въобще, благодарите на всички име да свършва по-бързо това първенство, както виждате, ние го доиграваме. Надявам се, че няма да изпаднем. Мисля, че има някаква така теоретична възможност, но ще се го доиграем и вече лятото, който му се занимава и който нещо, ако се случи по-добро, се занимава. Това е моят коментар. А иначе в останалите два мача смятате ли пак да разчитате на същите играчи или някои от по-опитните ще влязат? Предвид факта, че все пак има някакъв възможност да изпадне. Значи аз това ги пуснах днес, исках да ги видя в игра и в първенство. Понеже следващия матч 7 от тях имат по същото време матч за дублиращия отбор. Когато ни играем, последващия мисля, че е същата ситуация. Затова ги пуснахме днес, но аз съм убеден, че не мога да играят още по-добре. Просто трябва да е някаква друга ситуация, гледите им да са по-добре, настроението им за игра да е по-добре. Кога можем да видим Иван Найденов да се усмихне? Когато се усмихнат всички в клуба, тогава.